Най-мощната сила е скрита във вас и те я нарекоха мит. От мига, в който сте се родили, светът ви учи да търсите отговори навън, да търсите смисъла в стимулите и да се доверявате на системи, които не са били проектирани, за да бъдете свободни. Но в теб има нещо древно, нещо истинско. Тази спяща сила, таяща се в основата на гръбнака ви, е мълчалива, търпелива и чакаща. Те ви казаха, че това е приказка, само метафора, мистична глупост или дори по-лошо. Това е нещо опасно. И все пак, през хилядите изминали години и цивилизации, същата тази енергия се появява отново и отново, прошепната истина скрита в символите на югите, мистиците, фараоните и ясновидците. Всичките говореха за тази енергия. Всички я почитаха, защото знаеха, че събуждането на тази енергия променя всичко. Това тук не е информация за чакри или тема за New Age разговори. Става дума за истината. Суровата, наелектризирваща, неоспорима истина. И що ме почувствате, животът ви никога няма да бъде същият. Векове наред човечеството се учи да преследва властта извън себе си чрез религии, правителства, институции и гурута. Но какво ще стане, ако най-големият източник на сила винаги е бил вътре във вас, спащ, чакаш да се издигне? Това е енергията, наричана кундалини. Това не е просто духовна концепция, разхвърляна в йога залите или описана в езотерични книги. Това е древна енергийна технология, жив интелект, вплетен в самата ви биология. Тази сила е била почитана от мистиците, скрита от империите и неразбрана от съвременния свят, не защото липсва истина в нея, а защото съдържа твърде много истина. Ако тази сила беше напълно разбрана, структурите, изкарващи пари и власт от вашето объркване, ще се сринат за една нощ. Тази енергия не е въпрос на вяра. Става въпрос за опит. Тя е първичната жизнена сила, чакаща да се развие и да се издигне през вашата енергийна система, предизвикваща тотална промяна във възприятията, емоциите и съзнанието ви. Древните йоги от Индия са описали с прецизни детайли преди невронауката дори да има име. Те са описвали чакрите не като абстрактни символи, а като енергийни портали. Всяка от тези чакри съответства на етапите на човешкото развитие, психологическата еволюция и духовното въплъщение. Това не е било тяхното въображение, а тяхна опитност. Те са го преживяли. Но с течение на времето това знание е било погребано. Колониални завоевания, религиозни догми и институционален страх. Всички те са изиграли своята роля в премахването на свещеното от научното и етикетирането на вътрешното преживяване като суеверие. Дори символът на змията беше опорочен. В йогийската традиция змията представлява сурова енергия, трансформация, пътят към просветлението. В западната теология тя беше превърната в злодей, нещо, от което да се страхуваме, да избягваме и да осъждаме. Самият образ, който някога напътстваше посветените към повисши сфери, се превърна в инструмент, за да се поддържат масите в духовно невежество. Какъв по-добър начин за контролиране на хората, от това да бъдат убеждавани, че собственото им пробуждане е зло? Какъв по-добър начин за потискане на свещеното от това да се направи забранено? И въпреки това, енергията никога не е напускала. Тя чака тихо вътре във всеки от нас. Не е нужно да сте монах, за да носите в себе си тази енергия. Тя е ваше рождено право. Тя е вградена в тялото ви, в дъха ви, в нервната ви система. Единственият въпрос е дали някога ще имате достъп до нея. Тази енергията не е тенденция. Това е революция на възприятието. Тя не търси последователи, но зисква търсачи на истината. Хора, готови да изхвърлят слоевете фалшива самоличност и да се изправят лице в лице с лъжите, които поддържат тази фалшива самоличност. Това не се учи в училищата. Ето защо тази информация не е на първа страница на научни списания или разпространявана в масовите духовни кръгове, защото това знание не продава послушание. Унищожава го. Веднъж, когато тази сила започне да се движи във вас, не можете да бъдете манипулирани от страх, засрамени от конформизъм или съблазнени от всичко онова, което е повърхностно. Започвате да виждате с нови очи, да мислите с яснота и да усещате с нова дълбочина. Но към този процес трябва да се подхожда с уважение. Защото това не е пасивна енергия. Тя усилва това, което вече е вътре във вас.
Ако сте здраво стъпили на земята, живеете с яснота, смиреност и скромност, тази енергия може да доведе до дълбока трансформация. Ако сте безразсъдни, егоистични или неподготвени, тази сила може да увеличи объркването ви. Ето защо толкова много традиции крият достъпа до тази енергия зад ритуали, дисциплина и вътрешно пречистване. Не за да държат хората далеч от това знание, а за да се добие увереността, че сте готови. Защото, когато енергията символизирана като змия се издигне, тя не носи само чистота и светлина. Носи всичко потиснато, скрито, това, което е все още за разрешаване. И тук започва истинската работа. Така че запитайте се наистина ли искате да се събудите. Не само към светлината, но и към цялата истина за това кой сте и кой сте били обусловени да сте в бъдеще. Защото това прави интегрирането на тази енергия не бягство от реалността, а потапяне в най-дълбоките слоеве. И щом този процес започне, няма път обратно към съня. Кундалини не е модна дума. Това не е метафора. Това не е нещо, измислено от духовно търсещите, за да се запишете на курс или за да получите мимолетно усещане за духовна значимост. Тази енергия е истинска. Тя е жива и вече е вътре във вас. Но знанието за това какво е тази енергия и какво не е било изопачавано и погрешно тълкувано през вековете. Това, което вероятно са ви казали за тази енергия, е само повърхността. А в някои случаи е било напълно погрешно предадена информация, защото истината не се вписва добре в съвременните духовни тенденции или учебна психология. Истината е, че тази енергия е суровата, неразредена енергия на самото съзнание. Това е древен биологичен интелект, вграден в човешка форма. В основата си това е вашата жизнена сила в нейното най-чисто състояние. Нито вашата личност, нито вашите мисли, нито вашите навици. Тази енергия е това, което захранва всичко. Тя стои навита в основата на вашия гръбнак на място, наричано е Муладхара чакра в йогийската философия. Но това не е символичен език. Това е анатомичен духовен код. Тази енергия е там, латентна, вплетена във вашата нервна система и ендокринни реакции. Тиха, но готова да се повдигне. И когато се събуди и активира, тази енергия се движи. Не произволно, не хаотично, а през фината архитектура на тялото ви, активирайки всяка част от вас, която е била в заспало състояние. Това включва вашата интуиция, вашето възприятие, вашите емоции, вашата памет, дори вашата биология. Но ето тук става опасно. Не самата енергия, тя не е опасна това, което са ни учили да вярваме за нея. В голяма част от съвременния Запад тази енергия е опакуван като продукт. Ще видите заглавията на корици на списания, в семинари, обещаващи незабавно просветление. Ще бъдете приканени да участвате в класове, твърдящи, че ще се почувствате активирани в един единствен ден или два. Това не е събуждане. Това е представление. Истинското пробуждане на тази свещена енергия не е пиков момент. Това е процес. И често този процес не е бляскав, не е тържествен, не е продаваем, не е за споделяне в Инстаграм. Защото истинското пробуждане води до крах на всичко фалшиво. Това означава отказ от образа, който внимателно сте изградили за себе си и за това, което мислите, че сте. Крах на всичко, в което вярвате, и дори отказ от това, в което вярвате, че е страховито и страшно. Това прави тази енергия. Разбива илюзията кой сте, за да може да разкрие кой сте били винаги. Това не е прилив на еуфория или духовно високо ниво. Тези неща могат да се случат по време на процеса, но те не са целта. Тази енергия не е във вас, за да ви забавлява. Тук е за да ви трансформира, а трансформацията рядко е удобна. Тази енергия ще разкрие всичко. Вашите болки, вашата травма, вашите привързаности, вашето его. Ето защо е така. Защитена в свещените традиции с дисциплина. Тя не е била предназначена за масовият пазар. Хубаво би било тази енергия да бъде уважавана. Тя е достъпна за всеки с нервна система и душа. Но изисква нещо от вас, което малцина са готови да дадат. Пълна честност. Не само честно с другите, но и със себе си. Тъй като тази енергия не е за представления или за показ на духовност.
Тази енергия не се издига само защото носите бели дрехи или пеете мантри. Издига се, когато сте в синхроничност и кохерентност. Тя се издига, когато вашият вътрешен свят стане неподвижен, стабилен и имате готовност да носите отговорност. Когато шумотевицата на живота ви вече не заглушава сигнала на вашата истина. Това, което не е кундалини, това е прекият, лесен път. Това не е заобиколен път към мъдростта. Ако не друго, това е бърз път към всичко, което бихте избегнали. Ето защо хората, които се събуждат преждевременно или без подготовка, често изпитват объркване, емоционален хаос или физически дискомфорт. Това не се случва, защото кундалини е опасна. Това е така, защото тази енергия увеличава всичко, което все още не е излекувано. Не ви позволява да се скриете. И ако сте се крили от себе си дълго време, събуждането на тази енергия може да се почувства като буря. Но тази буря е свещена. Тя разчиства пътя за нещо истинско. Защото, когато енергията се задвижи, това не променя само начина, по който се чувствате, тя променя начина, по който живеете. Тази енергия изисква присъствие. Тя пренаписва връзката ви с тялото ви, мислите ви, вашите избори. И това, което остава, не е някаква плаваща просветлена версия на вас. Това е истинският ти. Буден, въплътен и напълно жив. Има мит, че събуждането на кундалини е като натискане на ключ за светлина, един внезапен момент на блаженство, екстаз и просветление. Но истината е много понюансирана, много по-реална. Когато тази енергия започва да се движи, не се обявява учтиво. Не иска разрешение. Не се интересува от твоят график. Движи се на вълни, мощни, непредвидими и дълбоко интелигентни. И когато това стане, тялото ви се превръща едновременно в храм и в бойно поле. Някои хора изпитват силна топлина, която се издига през гръбнака, сякаш костите им светят отвътре. Други започват да треперят неконтролируемо, не от страх, а от вълната, която е твърде мощна, за да бъде потисната. Може да почувствате натиск в челото, странно изтръпване в крайниците ви или внезапен прилив на емоции, идващи от нищото. Плач, смях, треперене, рухване в неподвижност. Това не са симптоми на лудост. Те са признаци, че има нещо по-дълбоко. Това е събуждане. Кундалини не се издига чрез логика. Издига се чрез отдаване и приемане. И за това процесът може да бъде толкова конфронтиращ, защото е ужасяващ за егото. Това е смъртта на контрола, на сигурността, на всички етикети и истории, които сте увили около себе си, за да се чувствате в безопасност. Когато кундалини започва да се движи, не се интересува кой мислите, че сте. Интересува се само от това, което е истинско. Тя натиска сенките да изплуват на повърхността. Неизлекуваната мъка, заровеният срам, ограничаващите вярвания, които сте надраснали, но от които още не сте се освободили, всичките излизат на повърхността. Това е, което повечето хора не очакват. Те търсят космически фойерверки и вместо това биват изненадани от потока на потиснати емоции. Но това е истинското посвещение. Пробуждането на кундалини не винаги е красиво. Всъщност голямата си част може да е суров, объркващ, дори болезнен процес. Може да загубите интерес към нещата, които доскоро са ви интересували. Връзките ви могат да се разпаднат не от друго, а защото те са изградени върху ваша версия, които вече не съществува. Може да се почувствате изгубени, дезориентирани, откъснати от света. Това не е провал. Това е трансформация. Останете спокойни, не си губете ума. Вие губите самоличността си, която е създадена, за да оцелеете в този свят, който никога не ви е научил кои сте всъщност. И все пак, дори сред хаоса, има моменти, толкова чисти, толкова неподвижни, толкова необясними, които ви подсказват, че нещо божественото се случва. Получавате яснота и просветление, които пресичат шумът на света. Или се чувствате свързан с всичко и с нищо наведнъж. Това са моментите, които ви карат да продължавате. Те не са награди. Те са напомняния. Напомняния, че болката има цел. Че не сте съкрушени. Падате и ставате отново. Проблемът е временен. Духовността рядко подготвя хората за това.
Продава пробуждането като продукт. Но кундалини енергията не се впечатлява от това колко удохотворени изглеждате. Има значение колко честен сте готови да бъдете. Готови ли сте да се изправите пред тези части от себе си, от които сте се отрекли? Желаете ли да почувствате това, което сте потиснали в себе си от години? Готови ли сте да се отдалечите от всичко, което ви държи малки, само за да срещнете версията на себе си, която е била погребана под слоеве на програмиране? Ето защо древните традиции изискват дисциплина преди посвещението. Не е за да се изключват хора от посвещение, а за да се защитят. Защото след като енергията започне да се покачва, няма връщане назад. Вие или се развивате с нея, или тя ви поглъща, ако срещне съпротива. Ето защо подготовката е всичко. Тялото ви трябва да може да задържи енергията. Вашият ум трябва да може да стане свидетел на това. И душата ви трябва да е готова да се пусне и да приеме. Някои събуждания стават постепенно, като бавен огън, който се изгражда с години. Други събуждания пристигат като мълния, внезапни, шокиращи, неоспорими. Няма единна формула за всички. Но по-дълбоката истина е, че душата ви вече знае какво се изисква. Вашата роля не е да контролирате процеса, а да станете достъпни за него. Да изчистите вътрешния шум, да се смирите в тишина, да култивирате осъзнаване, така че когато енергията почука, да можете да отворите вратата с благоговение, а не със страх. Защото това е в основата – връщане към благоговението. Не заради традиция или доктрина, а заради самият живот. Защото божествената искра, която пулсира във вас, чака да си спомните. Тя няма нужда да бъде преследвана. Има нужда да бъдете готови за нея. А готовността не означава съвършенство. Изисква се истина, присъствие, смелост. Кундалини не просто ви събужда към някакво повисше царство. Тя ви събужда за това царство, в което сте, за светостта на вашето тяло, вашия дъх, вашите емоции. Събужда ви за всичко и за това тази енергия променя всичко. Много преди да съществува думата кундалини, древните цивилизации вече са работили с тази енергия, почитали са я и са изграждали духовни рамки около нея. Те не я наричаха енергия, както ние сега. Но те знаеха за нея. Усещаха я. Те живееха с нея. Защото разбраха това, което ние сме забравили, че в човешкото тяло се крие ключът към всяко познание. Тази сила никога не е била извън нас. Винаги е била вътре в нас. В древна Индия тази енергия се разглежда като свещената женска сила Шакти, която лежи в латентно състояние и чака да се издигне, за да се събере отново Шива, което е божественото мъжко начало, поставено в короната. Това не е мит. Това е свещена наука. Цялата система от чакри, нади, емантри и емудрие, предназначена да подкрепи това вътрешно възкресение. Йоги са били обучавани с години, понякога десетилетия в тишина, дисциплина и отдаденост. Не за постигане на статус, а за подготовка на тялото за това събуждане. Те не търсеха бягство. Те култивираха способността да задържат божествената енергия в човешка форма. Но Индия не беше сама. Символите започват да се появяват в различни култури, континенти през хилядите години и то твърде последователно, за да бъде просто съвпадение. В древен Египет кобрата, издигаща се от челото на фараоните, не е била поставена само за украса. Тя представлява пробудено съзнание. Това е енергията на навитата змия, издигайки се през гръбначния стълб и активираща третото око. Окото на Хор не е само символ за защита, а карта на вътрешното зрение. Жезълът на Хермес в гръцката традиция включва две змии, сплетени около централен жезъл и е почти идентичен с Ида и Пингала от йогийската анатомия. В ранното гностическо християнство, много преди църковните събори да пренапишат разказа, имаше шепот за свещеното женско начало – София, представяща източник на божествена мъдрост отвътре. Това знание не беше масово разпространено. Беше закодирано в символи, скрито в митове и легенди, предавани шепнешком през поколенията. На мистици, лечители и търсачи. Но бавно нещо започна да се променя. Тези, които са имали достъп до това знание, са го пазили в училищата за мистици. Други откраднаха това знание и го изопачиха. Женското начало беше демонизирано. Змията стана символ на злото.
Свещеното тяло стана срамно. И божествената енергия в нас беше изтласкана в сенките. Не защото беше фалшива, а защото беше мощна. Колониализмът не завладя само земята. Той имаше за цел да победи съзнанието. Той разруши местните системи за знания, отхвърли ги като примитивни и ги замени с идеологии, които служаха за контрол, а не за освобождение. Западната психология не успя да разкодира духовните преживявания. Религията екстернализира божествеността, а науката в целият си блясък ампутира душата от тялото. Това, което остана, беше една празна версия на човешкото същество, рационална, управляема, изключена от вътрешният си огън. Но все пак символите оцеляха, скрити в свещените текстове, древното изкуство, митологии, архитектура, спиралата, змията, тоягата, окото, дървото, всичките са метафори за едно и също нещо. Изкачването на енергията, еволюцията на съзнанието през човешкото тяло. Историята никога не е била истински изгубена, просто погребана под шума на догмите и разсейването. И сега тази история излиза наяве и бавно се завръща не чрез институциите, а чрез хората, които са достигнали до знанието и започват да си спомнят. Хората отново чувстват раздвижването чрез сънища, усещания, спонтанни пробуждания. Те започват да си спомнят знанието и свързаността, с които са живели някога техните предци. Това знание, че рано или късно ще се пробудим от илюзията, че този живот, това тяло, този дъх, всичко това е част от дизайн. Не е нужно да станете някой друг, за да осъзнаете тези истини. Просто трябва да си спомните, кои сте били преди да забравите. Скритата история на Кундалини не е само свързана с миналото. Тя е огледало на настоящето. Показва ни какво е откраднато и какво още живее в нас. Напомня ни, че пътуването нагоре е древно, свещено и записано в самата структура на човешкото същество. И без значение колко дълго е била потискана, изкривявана или комерциализирана, истината се завръща за тези, които са готови да я приемат. Това, от което истината се нуждае, е едно единствено нещо. Някой готов да я приеме. Ако Кундалини е змията, чакрите са портите, през които тя трябва да премине, а надите са скритите реки, които носят нейният огън. Това не е абстрактна мистика. Това е енергийна анатомия, начертана от мъдреци преди хиляди години с ниво на прецизност. Съвременната наука едва започва да разбира. Тялото, каквото го познаваме, не е само плът и кости. То е многоизмерното поле на съзнанието и системата Кундалини е планът за нейното активиране. Има многобройни фини енергийни канали, които се кръстосват в човешката система като невидима мрежа. От тях има 3, които се считат за най-важни. Това са Ида, Пингала и Сушумна. Ида тече по лявата страна на гръбначния стълб, свързан с луната, женското начало. Това е охлаждащата сила. Пингала тече вдясно. Този енергиен канал е свързан с слънцето, мъжкото начало, топлината. Но истинската мистерия се крие в Сушумна, централния канал, преминаващ през гръбначния стълб. През този канал се издига енергията. Когато вътрешният баланс е правилен, когато дуалността се разтвори и когато умът вече не блокира течението, тогава енергията се издига, тя прониква през чакрите, въртящите се енергийни центрове, които се намират на ключови точки по гръбначния стълб. Всяка чакра е сложна връзка между ума, тялото и душата. Коренната чакра управлява безопасността и оцеляването. Сакралната чакра управлява емоцията и креативността. Слънчевият сплит се занимава с идентичността и волята. Сърдечната чакра управлява състраданието и взаимовръзките. Гърлената чакра отговаря за истината и изразяването. Третото око отваря зрението и интуицията. И най-отгоре, короната на върха е вратата към божественото. Но много малко хора ще ви кажат това. Събуждането на чакрите не е само цветни визуализации и повтарящи се утвърждения. Това е процес на демонтиране. Когато енергията активира чакра, тя не просто я благославя, но я прочиства. Изтласква това, което е било блокирано. Ето защо хората разказват за интензивни емоции, ярки сънища и физически усещания. Това не са странични ефекти. Това са признаци, че старите програми, емоционално потискане,
травма, ограничаващите вярвания, те всички изгарят и се трансформират. Кундалини не е нежна енергия. Не шепне, а изчиства. Всяка чакра съответства не само на физически орган или емоционална тема, но и на етап на развитие в живота. Долните чакри са свързани с ранното детство, с нашето чувство за сигурност, с нашата емоционална връзка, с нашата индивидуалност. Ако тези етапи са били нарушени, неразбрани или манипулирани, тогава енергията остава там като в капан. Когато кундалини достигне тези центрове, тя изтласква тази заседнала енергия на повърхността, така че да може да бъде разбрана, изчистена и излекувана, и едва тогава може да се движи по-високо. Ето защо изкачването не е линейно. Не се придвижвате от една чакра към друга, както при изкачване на стълби. Извива се като спирала, връща се, прави повторно посещение, ако е нужно. В един момент се чувствате експанзивни и просветени. В следващият момент ще се потопите отново в старите си рани. Това е свещеният цикъл на пречистване. И енергията продължава да се движи, докато успее да потече свободно, не само през гръбнака ви, но през целият ви живот. Защото целта не е да избягате от тялото. Целта е да внесете светлина в него. Целта е не да заобикаляме човешкия опит, а да го осветляваме отвътре навън. Когато всички чакри са пробудени, пречистени и балансирани, енергията стига до короната, но това не е краят. Това е началото на нов начин на съществуване, в което вие не мислите само с ума си, мислите с цялото си същество. Интуицията става толкова остра, колкото самото ви зрение, и любовта спира да бъде емоция и се превръща в състояние на осъзнаване. Ето какво са разбирали мистиците под просветление. Да бъдат напълно тук, въплътени, будни. Вие не сте грешка. Вие не сте повредени. Вие сте многопластови и многоизмерни същества, носещи отпечатъци и енергии. През животите. И кундалини знае пътя към дома. Не защото енергията може да бъде заучена, а защото е закодирана във вас. Чакрите не са просто портали. Те са вашата история, вашата карта, вашият ключ. И в момента, в който спрете да търсите власт и знание извън себе си и започнете да се грижите за храма вътре във вас, тази история започва да се пробужда. От години тази енергия е била шепот храмове, ашами и в тайните кръгове на мистици. Тя беше отхвърляна от масовата наука като фантазия или псевдодуховна метафора, твърде мистична, за да бъде истинска, твърде древна, за да бъде достоверна. Но бавно нещо се променя. С напредването на технологиите започнаха да се появяват инструменти за измерване на финото, науката започна да се докосва до истини, за които йогите говорят от хилядолетия. Тази тема не може да бъде игнорирана вечно. Защото това, което на изток наричат жизнена енергия, прана, чи или кундалини, науката започва да разбира като електромагнитни полета, невронна активност и биоелектрически заряд. Езикът е различен, но започва да се доближава до реалността. Вашето тяло не е просто биологична машина. То е енергийна система. Жива, отзивчива и интелигентна. Всяка клетка пулсира със заряд. Вашето сърце излъчва електромагнитно поле, което може да бъде измерено на метри от тялото ви. Вашият мозък работи не само химически, но и електрически, изстрелвайки честоти, които се променят с вашето състояние на съзнанието. Това не е маргинална наука. Това е измерим наблюдаем факт и ние сме все поблизо до разбирането как нещо като кундалини може да съществува не като мит, а като форма на енергия, която на Запад все още просто не намира название. Състоянието на мозъчните вълни предлага ключово прозрение. Повечето хора живеят в бета-състояние на будно съзнание на мислене, анализиране и действие. Но докато се отпускате, докато се потапяте в медитация или дори дълбоко творчество, вашият мозък преминава в алфа, тета или делта състояния. Тези побавни честоти позволяват достъп до подсъзнателна информация, емоционално освобождаване и дълбоки прозрения. По време на дълбоки духовни практики или по време на спонтанни пробуждания много хора съобщават, че са навлезли в гама състояния. Високочестотни мозъчни вълни, свързани с блаженство, единно съзнание и повишено възприятие. Това, което мистиците описват като единство или божествен съюз, науката записва като промяна на невронна активност.
Кундалини изглежда действа като биологично надграждане, засилване на възприятието, пренастройване на емоционалните реакции и повишаване на чувствителността на тялото към енергиите. Започналите изследвания по невротеология и трансперсонална психология документират това, което духовно практикуващите отдавна знаят, че духовните преживявания оставят физиологични отпечатъци. А това е последното нещо, което иска базираната на контрол система. Образованието, каквото го познаваме, никога не е било предназначено за да ви освободи. Създадено е да ви форматира, да ви подготви за индустрията, за послушание, за предсказуемост. Седнете в редици, следвайте инструкциите, вдигнете ръка, за да говорите. Учебната програма може да се променя, но структурата не. Това, което липсва в почти всяка класна стая, е разговор за съзнанието, за енергиите, за дишането и дъха, осъзнаване, за това какво означава да си напълно човек. А това, което не учим в училище, не го оценяваме. Вие сте учили, че успехът означава да се вместиш в кълъп, а не да излезеш от него. И така, вътрешният свят е тихо отхвърлен. Резултатът е общество, откъснато от собствената си власт, обучено да вижда тялото като бреме, емоциите като слабост и неподвижността като мързел. Кундалини предизвиква мнението ви за всичко това. Възстановява тялото като свещено. Почита емоцията като интелигентност. Издига вътрешното преживяване като валидно и жизнено важно. И този вид мислене е опасен за система, която процъфтява от външен контрол. Защото след като човек се свърже с енергията вътре в себе си, той става по-труден за манипулиране. Той спира да се съблазнява от празни обещания, спира да се разсейва. Той започва да се вслушва в истината и да действа от това място. И този вид балансиране е революционен. Ето защо кундалини е скрита, подигравана и неразбрана енергия на Запад. Не защото е фалшива, а защото е силна. Западните институции, академични, религиозни и политически, систематично премахват свещеното от ежедневието. Те са отделили ума от тялото и духа от науката. И по този начин са създали култура, която е технологично напреднала, но духовно гладна. Ние имаме повече достъп до информация от всякога, но много малко мъдрост. Вече можем да изпращаме ракети в космоса, но се борим да седим сами със себе си в мълчание. А какво да кажем за медицинския свят? Толкова много от това, което хората изпитват по време на духовно пробуждане, енергийни приливи, емоционални освобождавания, спонтанни движения, всичко това е бързо опакувано като патология. Вместо насоки на хората им се предлага диагноза. Вместо инструменти на хората им се дават хапчета. Това не е изцеление. Това е потискане. И отново, не е защото лекарите са злонамерени. Това е така, защото системата, в която работят, няма вътрешна рамка, която да разбира и да борави с енергиите. Системата не е създадена, за да вижда отвъд физическото. Не е създадена, за да разбере душата. Но това се променя бавно и тихо под повърхността. Все повече хора се събуждат, задавайки различни въпроси, отказвайки да игнорират това, което чувстват отвътре. Те осъзнават, че истинската учебна програма не е била никога в класната стая. Тя е в дъха, в тялото, в тишината, в купнежа. Хората започват да възраждат и практикуват методи, които някога са били наричани примитивни. Те започват да си спомнят, че древните не са били невежи и наивни, а напротив били са инициирани. И хората вече не желаят да се преструват, че всичко реално може да бъде измерено само в лаборатория или одобрено от институция. Защото истината е, че сте родени с всичко необходимо. Картата е във вас. Енергията е във вас. Интелигентността е вътре във вас. И в момента, в който започнете да вярвате в това знание, наистина да му се доверите, излизате извън цикъла на зависимости и влизате в нещо много помощно, в самоинициация. Нямате нужда от разрешение, за да се събудите. Не се нуждаете от сертификати, за да изследвате съзнанието си. Нуждаете се от смелост. Имате нужда от любопитство. И трябва да се отучите от всичко, което ви е научило да се съмнявате в себе си. Кундалини не е запазена за светци или мъдреци. Има я в майката, която я медитира преди децата и кратко да се събудят за училище. Тя е в тихият търсач,
който е уморен от повърхностни отговори. Тя е в тебе точно сега, независимо дали я разпознаваш или не. И след като тръгнете по този път, системите, които са се опитали да ви потискат, вече нямат шанс. Запомнете, кундалини енергията не се издига при поискване. Не можете да я предизвикате и задействате на сила с амбиция или да я призовете като трик. Това не е награда за ниво на духовност или значка за извършване на правилни ритуали. Тази енергия не отговаря и не се отчита пред егото. Отговаря на готовност. А готовност не означава колко много знаеш. Става въпрос за това колко сте готови да се откажете от лъжливата си самоличност, да изчистите това, което вече не ви служи, за да направите място за онова, което вече е във вас, и да му дадете поле да се разгърне. Подготовката не е задължителна. Тя е основата, защото когато тази енергия се движи, тя преминава през всичко. През вашата нервна система, спомени, емоции, мисли. Ако сте блокирани, ще ви покаже къде. Ако се съпротивлявате, ще ви конфронтира. Ако сте отворени, ще ви учи. Ето защо първата стъпка не е активиране, а пречистване. Не в някакъв религиозен смисъл, а енергийно. Запитайте се, може ли вашата система да се справи с интензивността. Може ли умът ви да остане стабилен, когато самоличността ви започне да се пропуква. Ето защо древните традициите не учат само на медитация. Те учат на дисциплина, ежедневни практики, работа с дишане, гладуване, мълчание, не за наказване на тялото, а за усъвършенстване, за да направят тялото чист съд, незамъглен от разсейване или затрупан от хаос. Свят, който издига на пиедестал стимулацията, тишината става свещена. И тази тишина не е пасивна, тя е мощна. Настройва ви към финото. Обучава ви да чувствате. И ви учи как да сте свидетели, а не импулсивно реагиращи. Когато кундундалини се движи, свидетелят е всичко, той те пази да не се удавиш в интензивността. С него ще навигирате, първо започнете с тялото. Не като го предизвиквате и потискате, а като слушате. От какво се нуждаете, за да се чувствате сигурни, заземени? Бдителното движение помага, както и практики като йога, разходки, разтягане. Свържете се с тялото си. Дъхът е мостът. Той ви казва всичко за вашето състояние. Плиткият дъх показва разпръснат ум. Дълбокият дъх показва закотвено присъствие. Научете се да дишате със съзнание и с цел. Не само когато медитирате, но докато живеете. Осъзнаването не започва на възглавницата за медитация. Хубаво е то да присъства във всеки момент, в който решите да се върнете към себе си. Емоционалната подготовка изисква и означава честност. Можете ли да кажете истината за това как се чувствате? Можете ли да си простите за онова, които сте били научени да криете? Тази енергия ще изплува каквото и да сте потиснали в себе си, не за да те накаже, а за да ви освободи. Но освобождението не е светлина без сянка. Ако търсите само блаженство, вие не търсите истината. Истината включва всичко това. Сянката, болка, радост, ярост, любов. Колкото повече от това можете да приемете като част от себе си, толкова повече можете да трансформирате. На психическо ниво практиката се нарича смирение. Ти не си тук, за да контролираш кундалини. Тук си тук, за да я приемеш и да се отдадеш. Това не означава да бъдете пасивни. Това означава да бъдете на разположение, наблюдавайки своите модели, освобождавайки се от необходимостта да етикетирате всяко усещане, да обяснявате всяка промяна. Нека опитът ви научи. Не се опитвайте да контролирате и владеете. И най-важното е да не бързате. Пробуждането не е състезание. Тук не става дума за достигане до някакво специално място. Енергията вече знае пътя. Просто трябва да спрете да я блокирате. Спрете да преследвате пикови състояния, духовни върхове или просветление като дестинация. Кундалини не се интересува от вашите планове за бъдещето. Тя се грижи за вашето присъствие, вашата почтеност, вашето желание усетите всичко това. Ако слушате тази информация и нещо във вас резонира, и това не е просто любопитство, а нещо по-дълбоко, по-тихо, по-сигурно, това е знак. Не че трябва да преследвате кундалини, а че може да сте готови да бъдете достатъчно неподвижни, за да я посрещнете. Вратата вече е там.
Това, което се изисква, е когато процесът настъпва, ти да не трепваш. Когато огънят дойде, приветствите го не като заплаха, а като знак. Дисциплината не е ограничение. Това е преданост. Не на система от вярвания, а на вашето собствено овластяване и поемане на посока. Не към следване на гуру, а към светостта на това, което вече носите. Вие не се подготвяте за миг яснота. Вие се подготвяте за живот в разбиране, просветление и яснота. Живот, изграден не върху какво са ви учили, но живот, който ви носи припомняне за това, кой си ти всъщност. Когато кундалини се издига, това не променя само начина, по който се чувствате отвътре. Променя начина, по който виждате всичко отвън, променя обектива, през който тълкувате света. Нещата, които някога са поглъщали вниманието ви, започват да стават далечни. Безкрайното преследване на одобрение от други, притежание на неща загубват предишният си блясък. Не защото сте станали безразлични, а защото сте се настроили на чистота, която е подълбока от повърхностният шум. Започвате да разпознавате какво е истинско, какво си струва вашата енергия и забелязвате вече нещата, които са ви изтощавали години наред, без дори да забележите. Това е онази част от пробуждането, за която не се говори достатъчно. Това е пътят на интеграцията или завръщането към себе си. Защото след пожара, след потопа, след блаженството и сривовете идва тихият въпрос. Как да живея от тук нататък? И отговорът не винаги е ясен. Не получавате сценарии за това какво следва. Не ви е дадена титла просветен. Вие просто започнете да се движите през света по различен начин, по-бавно, с яснота, с мекота, с разбиране. Говорите по-малко, но с повече тежест. Слушате повече, но влагате дълбочина. Започвате да забелязвате свещеното в светското. Начинът, по който се движи светлината по пода, ритъмът на собствения ти дъх, истината зад нечии думи. Животът престава да бъде петно и започва да се превръща в огледало. Но с тази нова гледка идва отговорността. Кундалини не ви прави по-добри от другите. Това просто ви прави по-осъзнати. А осъзнаването носи избори. Дали ще живеете в съответствие или ще предадете това, което сега вече знаете? Ще уважите ли това, което интуицията ви казва, дори да е в противоречие с това, което наблюдавате в света? Тук не става въпрос да бъдете перфектни и да знаете всички отговори. Става дума за това да бъдете истински, за това да живеете по начин, който не пренебрегва истината, до която си сте се докуснали. Светът ще продължи да се движи бързо. Хората ще продължават да ви продават стимулация и разсейване. Но след като тази енергия се събуди във вас, се случва нещо необратимо. Вие спирате да попадате в клопките на илюзиите. Започвате да усещате тежестта на това, което е фалшиво. Не можете да се върнете към преструването. Това не означава отдръпване от живота. Това означава, че го живеете с пълна сила, но според собствените си условия. Все още може да работите работа, да плащате сметки, да се справяте с предизвикателствата. Но под всичко това вие ще имате тишина, която не трепва при никакво движение, ще имате яснота, която не се разклъща без значение какво се случва около вас. И това е усещането за истинска свобода. Да живееш с кундалини не означава бягство от реалността. Става дума за разширяване на тази реалност. Виждате с повече очи, чувате с повече уши, чувствайки повече себе си от всякога. Ще имате моменти, в които всичко се чувства поразително осезаемо, защото усещате не само повърхността, но и подводните течения. Но ще имате и моменти на дълбоко спокойствие. Не защото животът е лесен, а защото вие сте закутвени в нещо, което е вечно. Егото ще се опита да внуши статус. Не се беорете, оставете го. Вие не се събуждате, за да се издигнете на другите. Вие се събуждате, за да се свържете отново с тях. Да видите божественото във всяко лице, всеки провал, всеки дъх. Това е истинският дар на кундалини. Не власт над живота, а единение с него. Изминали сте дълъг път по време на това пътуване. Безброй идеи, безброй напомняния. Нещо вътре във вас вече знае това, което току-що прочетохте. Това не беше нова информация. Това е древна памет, която изплува на повърхността.
Сега въпросът е какво ще направите с това напомняне. Не позволявайте това да е само информация. Нека да е интеграция. Нека живее във вашите избори, във вашия дъх, във вашите взаимоотношения. Оставете го да се оформи по вашия начин, събуждайте се сутрин, по начина, по който говорите на себе си, по начина, по който създавате и допринасяте. Защото пробуждането не е нещо, което получаваш веднъж. Това е нещо, което придобиваш ден след ден, истина след истина, дъх след дъх.